Давай, Песнак, ти можеш. Прибори го. Давай, ти си нашата гордост. Една сделка ще победиш. Давай, Пофе. Ние сме с теб. Зелето е зад теб. Браво! Отряза зелето. Браво, Пафенак, усмихни се сега на камерата, дето отряза зелето. Мисля, че аз трябва да следващия главен до този смисъл. Ами го тапа, бе! Мисля, че го обърнах моите контакти. Трябва да почваш да готвиш от вечерта. Аз за това, като чакам гости, почвам сутринта. Ако имаш да режеш зели, майки. Аз за това, като чакам гости, почвам да гледам сутринта да готвя, да може в 6-7 вечерта да съм с колата. Разбрахте ли се? Мисля, че ако имаш мъж... Или ще умре от глас? Тя ще поставя някой магнат. Те са блъскат. Няма да се притесняваш, Пафенак, тук е пълно с магнати. Селски магнати, само че... Като тук от 1 до 13 ката, само магнати. Трябва да стане някой... Всичко са със селски менталитет. Да, това някъде има пари,